Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е стъклокерамичен готварски плот от серията Teka VT TC 25.1. Плотът е със сензорно управление, има звукова сигнализация, независимо програмиране на всяка зона, има дигитално програмиране на времето за готвене, има хронометър с звукова аларма, има функция максимално нагряване, автоматично връщане на желаната по-ниска степен, блокировка на управлението за по-голяма безопасност, автоматично изключване при покриване или замърсяване на контролния панел. Има две готварски зони с различна големина, една двойна зона, една единична, индикатор за остатъчна топлина, максималната мощност на артикула е 3 кВт, има автоматично изключване за безопасност, както и скосени краища, може би на видеото забелязвате, те се наричат фасети и в предната и в задната част. Вижте артикула добре.